Тим Шамо, пред 13-та тренировка. Преди седмо състезание, 455 Романия. Ето и къде са. Летят през ден. Неделя състезание, понеделник почиват, вторник 90, сряда почиват, четвъртък 90, петък и събота почиват. Петък почиват, събота пътуват, така че не е много почивка. Трябва да са вечно в кондиция. База не правя такива лигави изпълнения. Яката валеше насам, така че нямам представа откъде ще минат и комбини. Времето е лондонско, навсякъде си ебало майката. Голям дъжд напра, но това е за сега. Да мине то специалист. Часа е между 4 и 4 и нещо, нямам представа колко е след обед. Нали? Това е. Ето ги. 6 състезания без загуба. Те е прави, какво има там? Спокойно, виждате. Готвят се за седмо. Ето. Сега един колега от Северна България и той се похвали, че е прибрал. Браво. Но разликата е, чувате ли как гърме? Но разликата от Северна България и тук е голяма, понеже тук последните 45-6 км трябва да се скача, когато са най-уморени в Стара планина. Така че сравнение няма как да правим, приятел. Айде, че яката гърме. Да почваме. Времето е лондонско. Ето ги, изчезват.